втора част. Тук сме в FIFA Failball и ако видяхте, това беше корнера, който не беше успешен. Както и целият матч. В момента сме 0-2, защото сме прота. Буп. Добре, трябва да измисля нещо, някой да дойде. Притеснявам се тук. Не мога ли така направя? Не мога. Добре. Кучки, половината време вече изтече. И да. Вандерварт вкара 2 гола. Яко. Мани ще скипваме. Това е второ по време вече. Добре, ставаме. Нищо. Това, че сме вкарали 2 гола. Ние ще им вкараме още 2, за да ги яко. Или ще стигнем до дуска. Това е Гути. Никога не съм чувал за него. Обаче зето съм чувал, не че става стоп. Ей! Сериозно. No shit. Fuck you. Да го тъпиш. Добре, яко хора сме, въобще не лаги и пак съпвам. Ей, бързо, контратак. Контратак, бич. Бич! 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 Толкова близо бяхме. Само трябваше да ги измешам до край. Да вкарам топката в мрежата. Не това имах на предвид, но пак става. Или всъщност не става, предаваме доста. Ок! Не мога да направим една контратака. Fuck this game! Oh, we're close, bitches! Yes, bitches! Which it be 2 on 2 with a man. Ето is humping. I mean, some nigga is humping it. Excuse me. Върнах се, това беше ненужно оттегляне за малко. Не съм... Ако питате, не съм бил някакво. Не че война или нещо. И то скоро майните ще се промени това, че ще войни. Че бе, ние не войни, ние сме равни. Добре, откри ми се. Бич! Това ме измеша. Остава. Ооо! Сега ще се поиграем целените. Това Роналдо ли е Вандерварт? Не, бот! Добре. Това ми скара ака. Просто, what the fuck. Ако не, добре. Фане, fuck you, ето. За какво го направя? Не, авантаж, добре. Има авантаж. Подам на вратаря, сега ще ги вкара всички голове, ще ми бъде леко, ще направи вратаря. По-добре се позрете, защото вратаря е БРС. Гледайте, меше ви целият отбора. Не ви е срам. Това е вратаря. И за малко. Добре, по-добре се връщи на вратаря. Вратаря, връщи се на скапаната си врата. Вратаря буквално няма никой на вратата. Може да вкара всеки момент. Yes. Втори опит. След като целият отбор вече остана без топки от това, че вратаря ги мина. Фак, не отново. Не. Фак на полза врата.
Окей, големи сме шпняжи. Вратар. Вратар, майка му бе. Добре, може да е за добро. Може да е за добро. Или не. Или не. Или просто не шима и копелето. Не, защо би го направил? Добре. Време е за контратака. Да стигам поне до успех. Бързо. Копеле бързо. Фак, много сме жалки, бе. Не остава много време, знаете. Да ми шот, fuck me. Копеле, сега ти е момент. Yes! Yes! Стигнахме до дуспи. И точно англичен. Бомба! Глед. Епик шит. Много сме здрави. В момента играеме на semi-pro. Yes. That's some shit, ain't it? Не. Offside, bitch! Fuck you, Раул. И как ти името? Offside. Няма ръка въобще. Глей, какъв офсайд, дами и господа. Подай. Точно. Може би може да го прекратим още сега. О, това си е шанс. Това си е шанс. Шанс. Искам да го прекратя. Fuck it. За малко. Не искам да успея. Не искам да успея. Но не искам да ни бият също. Нямаш право, си лъжец. Измамник. Кучка. Yes. This bitch ass said it. Fuck yourself. Oh, Nelly. Oh, motherfucker. Имаме шанс. Накосен. Гледай, това влизаше. И това влезеше. Да ви кажа честно. 90 минути вече. От както матча сте почнал. Няма да успеем. Ще има да успеем. Така и мириш. Или пък не. Badass. Oh, badass. Fuck you! Това е дуспа! Айде, дуспа. Fuck! Толкова ли съм взе? Това ще бие и ще... 3-2. Fuck! Едно. Добре, ще се видим следващия път. Това беше FIFA Failball. Чакайте продължение с диск или с скоро. Чао!